зрители на VBlogs, аз съм TSK885 и снимам в ZoneCraft. Това е моята къща. И да ви я покажа. Тук си имам нещо като градинка за дини. Тук живея с един приятел, но той вече не играе. Това са моите честове. Тук. Това е къщата. Само искам да кажа, ако иска някой да играе, трябва да има много нерви, защото яко грифът. И още нещо. Ще сложа отдолу IP на сървъра, който иска да играе. Искам да ви кажа на съобщение, че ще почна синглплеер да я снимам. И това иска да ви кажа. И чао VBlogs!